Ого, а куда ты идёшь? Добре, как тебе есть проблемы? Как еще я вкажу, что говорил? Мебля, я сейчас будто на шоку. Там отца! Слышно, тебе еще раз, но не знаю, что ли. Так, да, типа, орно, тапкано. Просто викало другого, бре. Арипа. О, чувак. Мне в нашу сторону я верю, что мне коммунизм обок. О, чекай, их забрать кучака, вече. Нас не кумит на гитрай. Лучше бы еще отрезал, уж не знаю, скорее сидеть, директно тогда гей. Дигна моле. Сам бажу далеко, остега, остега, остега. Ай. Та, значи, директно трябва да пускаш тото, маня. Не, аз сега така видях перфект. Хруп! Ма, гей сера от тая маня, тър кулес 3 км и оня са и сера. То нямаше буст, човека беше мислял буста, това беше проблема. А сега остега, остега, живота га кривя. Живота га кривя, такъв, значи, хубаво мой га изпляска. Той га търкули и му върза. И сега няма спри да говори, затова ще викаш колко съм имбак. Май бак съм, е! Защото е точно, аз не мога да ги изпляскам точно, мога да ги изпляскам. Можеш, аз можех, ами беше точно при върта. Ама можеш, кога ти остай, аз че аз видях. Един път му вързай, сега няма спри да говори, затова ще викаш, трябва да мазушаш. Всеки път така става. Значи първо, на първо аз имах правил ягъл, ти трябваше. Аз ще му кажеш, аз ще карам, вот ще му кажеш. Аз ще му кажа или ти ще му кажеш? Аз как отискам? Ти го кажеш от мое име, от мое име ще го кажеш. Ахааа! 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 Ева колко си пъкъл пишката, ева как може да не изкараш! Какво да направя, че към напига за мене, ева? Как може да не изкараш, ева? Тига, аз те изявам! Ще изкарам, тя не влизаш, ева, айде, ева. Дари, ти трябва само да га бутнеш напред, ти га бутна надясно. Ма тига наби... Направихме го, направихме го. Ко се случи? Айди! Опе, е, бобър, бобър! Ех, мама ти дела! Ще слушай, кара сега има време. Сраца. Матан Луфик! Сила нас така се случва. Дай се, бунка и накрая хуй. Ач. Айди. Там се сраха. Бооооо! Хумбур, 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 хумбур. Чекай, сега там. Ей, какво е? Ай, бращонка. Искам ти гляма ръка. Ай, бращонка. Ай, ма, ей, как телепортира. Ей, ма, какъв то скок. Ей, ей, Всичко не изкочи, ме някакво ти му... Виж какво да прави, виж какво да прави, значи от 6 на 300 на 5 зачинители. Какво да прави ти? Как само това вълка за от 6 на 3. Загубихме един гол, ли? Ма майка чия... Загубихме... Е, мама... Загубихме един гол, аз не знаех. А заради тебе, ти ми го спаси, бе, ти ми го спаси. А, знаеш, знаеш, че ще виждам. Ой, е, под... Виж какво се случи! Нали може да спасиш, не ще да спасиш, какво стане? Ай, да, Dark Titan. Ко, ко? Не, бе, си чу! Моя човек говори монолог, но го вижи чу. Е, това ще е. Е, това ще е, манек. Съм обява, виждам те там, човек. Е, вот. Аз го хвана, е, лик. Какво стана, манечето? Роди, да!